Здрасти, брат! Понеделник, 17 часа, нов епизод на моята любима поредица в моя канал Backstage. Днес на гости ще ни е Филип Лазаров от Бричка. По мое мнение, един от най-искрените контент креатори в България. Румба, нещо да допълниш за него? Той всичко си казва в предаването. Интересното е, че от него можеш да научиш много. Доколко се спомням, първият ни тейк беше 8 минути, нещо от този сорт. Това не му беше остатъка цяло. О, да. Това да. Го има, но да. Хубавото е, че той говори, но казва смислени неща. Казва неща, които са интересни, което, нали, на мене ми направи. Човек, само да ти кажа, че и аз и ти сме на някакви светлинни години зад Бричката. Просто момчето, айде мъжа, е много-много нагоре в хранителната верига. Личи си, че вкарва много замисъл и разум в целия си канал. В смисъл, прави всичко с някаква цел и това е хубаво. Абсолютно и много добре се е профилирал, но това да. Е всъщност нещо, което се е случило още в самото му детство. Вие сега ще разберете малко повече. Преди това обаче, любими мои хора, подкрепете YouTube канала ми, като така направите месечно възнаграждение, дарение в сайта Patreon за мен. Станете мой месечен патрон. Включително може да си вземете от моите кейсове, тениски, да ме последвате в социалните мрежи, както и да последвате YouTube канала на Румен. Ами какво друго? 20 въпроса, вашите 20 въпроса към Филип Лазаров Бричка сега. Здрасти, брат! В България абсолютно всички разбират от коли. Всеки може да ти даде някакъв съвет в тази посока, но истината е, че аз има така около 5 души, на които мога да се доверя. И един от тях е Филип Лазаров Бричка. Вашите 20 въпроса към него. Вече започнахме между другото да снимаме. За съжаление, първият ни дубъл беше от порядъка на 7 минути и половина. Фичо обеща, че ще го направи отново. Ох, как спонтанно се обърна, бе, неочаквано, бе. Не, просто чух, че ми се шушка зад гърба и така. И не обичаш така? Да, не, ликвидираш ли ги тези, да ти говорят зад гърба? Не. Ще ви да видя какво искат път. Искаме малко да ти подосаждаме, нали? Добре, даваш? Добре, досаждаш и ще помагате, ще асистирате за някои неща. О, разбира се, ще ме използваш малко, така черна работа да ти свърша. Ето сега, виж, седа и се чуда. Та пръчка, това немец е голема работа, обаче, гей, 1 метър пръчка човек. Трябва ли да си взема асистент къде да ми помага да го вкарвам в дупката или да не си взял? Е, това ми е въпроса и се колебая. Е, извинете, не мога го вкарам. Конкретно този артикул можеш ли да го продадеш отделно? Или? Конкретно не знам. Не знам. Зависи. И това се продава, защото някой мога да извади и да я загуби и после не мога го вкара. Става много страшна работа. А има и хора с всякакви потребности, но както и да е. Абсолютно да. Добре. Може си проверят. Как беше създадена Бричка, приятелю? Бричка беше... YouTube канала. YouTube канала Бричка беше създаден много просто. Значи познаваме се с оператора, който ни е съдружник, той не е оператор, той е човек, който отговаря за видеа, така да се каже сценаристо, режисьоро и там всичките неща. Дойде един ден и вика, твоята фирма много разбира, дай да дадеме на народа. Предполагам, който разбира, там се спира. Точно така. Дайте да дадеме на народа. Викам, айде, дай да му дадеме и така му дадохме вече 3 години и половина към около 300 000 потребителя, гледат, цъкат. И най-интересно е, че тия дето са ми фенове много, ама не са се абонирали за канала. Интересна работа, ама така. Трябва да им се караш от време на време. Те YouTube потребителите някакъв път. Това по избор трябва, по желание. Но сила... Ти си демократ човек. Да. Колко души сте в така вашия екип? Нашия екип, аз съм така най-мало значимият за предкамерата циркаджията, като почнем човек, който отговаря за видеята. Отделно имаме маркетинг и пиар, която се занимава с така неща, да ми продава и да ни купува и да ни дава, кой да ни дава посока, знаем на къде караме. Звукар, монтажист, горе-долу колко станахме? 4, аз 5 човек. Той допълнителни такива сателитни, ама те не са официални. Да, а как стои така въпроса с живота на оператора? Хората много се притесняват за него и се чудят, той има ли застраховка? Застраховка, не знам, он си я наприл тайно. И той е голям професионалист наистина и от него зависят повечето неща. Когато видим, че е малко рисково и е на ръбче вече на някоя писта или нещо се случва, и кажа, ще си GoPro-та, ти се оправи на там и се оправя. Иначе чай само ще затвора капач. Да, ти си върши да работа. Ясно. Какво това? Да ти помагам? Тук днес ще почернея ли ще? Че така малко да отвиеме тук колата, да видим едни работи по нея. Това нещо ново ли е за продажба? Не, хората сме ги събрали, сме ги тук, да, вноса от Канада. От Канада. Сега, тук, да видим, сигурност че, колите са ти дали много, има ли нещо, което те ти взеха? Като в спорта, лафа е категорично е така.
Много са ми дали, ама много са ми взели. Викам си, какво толкова е трещ, едно шахче да почне да игра, те сигурно шеха са диаманти. Ма нямаше да си газар, бе, човек. YouTube канал са шах, а? Мале, щех да ги разпукам. И Фичо, казваш, винаги колите в Горублини идват нов нос, в гаранция. Перфектни, баба ги е карала, не са мърдани, гаражни, обслужени задължително, да. Всичко от до. Това са пълни глупости. Каква е тази история тук? Ето, виж. Те се съсипали. Това е най-чудесната история, ако може, когато ти ще купуваш кола, между другото, си я видиш какъв е проблема. Намериш ли проблем, значи е супер. Има коли без проблем. Тук какво се е случило? Тая в Канада, булка, некое булче, младо засукано канадско, е фанала най-вероятно мъжа си в нещо така в крачка и е взела нощчето и се е заиграла. Попрекалило е момичето, девойката, ама... Знаеш биографиите на продавачите, а? То трябва, иначе как да стане работа, иначе не си професионалист. Много изневери са били това, брато. Да, да. Коя е най-голямата скорост, която си вдигал с колите? С мотори и коли, може би с мотор съм дигал по-висок скорост, около 350 км в час. Това е една стрелка, са да не подскачат всички, защото всички казват, как 350 тия ромаци? Не, най-високата е може би 856, а това с самолет. С мотор? С самолет, като ходиш на почивка. С мотор. Аз мотор. Дигна... С мотор, не още да ми стане. Човек, аз дигна 100 с кола и вече ми е дискомфортно, че тук е много бързо. И то зависи как се адаптираш с кола, горе до около 340 км в час. Това са на пистите и много е важно, това нещо се прави само на правилните места. И не на Цариградско или на обиската. Или с 200 в пряката. 200 в пряката, те много обичат така. Да, да, да напънат добре. Добре, коя не е скъпата кола, която си карал? Еми, значи, карал съм над 95% може би от всички автомобили в света. Интересни са ми от най-скапаната ретро жиголене, кое да се качи така, кър-кър-кър, некоя предавчица. До, може би, 400-500-600 хиляди евро коли. Ама всеки път ли ти е любопитно? Всеки път ли ти е интересно, когато се качиш на нещо? Без значение. Всеки начин, като видя някой варел готин, после и някой ще... Даже тия универсалните, като ги почеш всички, Mercedes и BMW-та, нали? Карам ги, защото като професионалист трябва да ги карам, за да имаш опит, трябва да му да караш всичко. Но са ми по-интересни такива изчекнати от едно време. Се върне, примерно на пра-пра, де оти някаква кола да покарам. Е, такива неща. А, добре. Коя е колата, която не си карал, но пък много искаш? Значи, както казва Чък Нори, всичките. Всичките. Ако може всичките да ги карам на тази планета, докато съм жив, ще е уникално. Велико. Аре, води ме някъде друго. Айде, айде, тръгвай, тръгвай. Да седнем да починем малко, че е много работа. Ние ще седнем, това е като космически кораб. Аз съм свикнал с моя ръка, със собствена сила да действам. Да, ама не се чупиш, от тия екстри после си ги плащаш. Какво мислиш за автоджамбазите? Ме питат моите YouTube потребители. Значи много е важно да определим автоджамбази и автокрадци, защото хората се бъркат и си мислят, че автокрадец означава автоджамбазин. Това не е така. Автоджамбазина е човек, който продава автомобили в България, няма така дума, но така е. Автокрадец е съвсем отделно нещо. Автокрадеца е лошо, автоджамбазин е човек, който продава автомобили. Лошото е, че вече имат лоша слава, защото не се грижат за нещата, искат да изкарат много пари с малко труд. А то трябва да е поравно. Колкото работиш, толкова да вземеш. Ти си автоджамбазин в този ред на мисля, така ли? Аз съм бричка, човека, който гледа интереса на клиента. Така че е важно да му свършим работа на човек, така че да е доволен и да те потърси отново. Много хубав слоган. Карал ли си някой път без свидетелство? Когато не си имал, когато са ти отнемали книжка, ако са ти отнемали? Въпреки че се чувствам на 20, винаги така се чувствам. Вече обаче не изглеждам на 20 и по това време, 90-те години, беше нормално да седна в дедо ми, да карам колата, после в тате, после малко без тате и без дедо и така. Защото 4 пъти ме късат, на четвъртия път взех книжка. Четвъртия ме мене, 3 пъти, не се притеснявай, аз съм в отбора. Сме, да, да. Просто седнах и накрая си научих, защото бях сигурен колко много знам. Първи път и към, ей, за една грешка, ще отида втори път. Айде, много грешки. Трети път бехме по забавление на партията там. И четвъртия, викам, не, става, трябва да седна. Научих и стана рал. Човек, това е супер, супер мотивираща история, че бричката са го късали 4 пъти. Това на външен кормуване. А не, кормувам от първия път. А, листовки, не листовки. Лева, кой да седне листовки. Да учи? Няма кой да седне. При това съм кормувал. Не се бутай, бе. Мерцедес или БМВ? И двете. И двете. Това е като са жените. Нито една мадама не може да яде това, да ще яде другата и обратно. Затова трябва да се ползват всичките. Ще си взема и аз и от двете колички като порасна. И от всичките тебе, мадами. И от всичките мадами. Аре да бачкаме, защото много на автомивка ли казваш? Айде.
Фичо, много ти беше брандирана колата, между другото, много ми хареса. Бричка пише. То на всичките ми коли пише бричка.com, но така да се знае, че бе, кой автореклама. И кой притежава мястото? Да, да. Ей, да мога да карам по ограничение, защото така не мога да се отпускам. Много любопитни са моите YouTube потребители и винаги са им така интересни по-нетрадиционни неща. Знаеш ли откъде е акът русалките? И утре пак кочиш лопатата, заклеям се от къде. Знам с къде яка русалката. А не, може ли от тук? Защото той Господ е създал рибата да е мълчалива и е красива. И изведнъж ти я фанеш и тя може ли? Това не може ли? Това може ли? Сетих се и за текста на абсурд сега да ти цъмбуркат говденца от... И ти го знаеш, те са от твоето време. Да. Обичаш ли кюфтенце? Ми не, защото са с лук. Е, кюфтенце без лук? Не, кебапши. Пържолка, свинска вратна пържолка. Те и тя е по-скъпичка. Да. Семейен ли си, бе? Имам си другарче, да. Другарче. Едно другарче? Важно е... приятелки и приятели имаме много. Въпросът е, че другарчето до тебе винаги трябва да може да имаш гръб. И знаеш кога разбираш кога ти е другарче? Кога ти е приятно даже и да си мълчите заедно? Въздишнах тежко, човек, защото си. Опитът ти тук е много по-голям, аз съм убеден. Минал си през много неща. Кой е любимият ти ютубър? Чефове? Не е ли Чефове? Много нагласено е, брат. Без кинта, да. Иначе бричката, брат. Бричката е номер едно. Той бричката, колко работи за този народ. Не, гледам всеки... Аз си цъкам поне не много време. Гледам си моите задачи и гледам да разцъквам. Да. Мото ми е интересно. Аз съм такъв точно потребителът съм аз. Влизаш в магазина, ако ме заговори продавачката и ме наложи, ще купа целия магазин. В YouTube ще цъкам всичко, което ми е интересно. То ние сме и 10 души, така или иначе, общо взето. Да, да. А ако спечелиш от лотарията, една колко? Цифра. Колко ще е цифра? Сега ти 100 000, с тях се будиш, дет се викам. Ако спечелиш 100 000... Аз съм от народа, бе, чакай ти с кой ме увърка. Айде, моля те, автоджамбазен такъв. Автоджамбазен, МПС-то струва 3200 лева. Ако спечелиш 100 000, за какво би ги похарчил? Значи аз истината е сад, няма се фала, обичам много да забавлявам хората. Като видя някой да му направя кеф, така да го изненадам, да му видя в очичките, обичам да правя подаръци. Но за забавление. Забавление. Как се забавлява бричката? Бричката забавлява с много адреналин. Иначе бързо ми втръсва и затова. Лодки, джетове, коли, бегачки, писти, поршета, мерцедеси, бенвета, да даваме газ. Мотори, всичко, което е МПС, моторно превозно средство, да му дадеме газ от някъде е супер. Ти като ми каза преди малко за тези 350 км, още ми държи влага, човек. А то не е нещо страшно. Ти след 200 ти е сета. Значи дали ще се удариш 200 или с 300 или с 400 не сета. Ти виж, че новите коли 400 км в час вече има нормална максимална скорост. Колко имаме още до автомивка? Е, ние подминахме 30. Айде да правим кръг. Дръж до дука, аз ще пускам левчето. Ще пръска. Това е активна пяна 2, нали да, така да, казвам? Да, стиска активна пяна. Ема, трябва. Ето е приятел. Ето е, видели, добре. Ще да се почнеш. Апка. Айде, дай на мене, аз ще питам. Айде, шеф. Айде. Кажи ми как се чисти хубаво кола, защото и в това сигурно съм ляв. Значи, почваш да я пръскаш отгоре надолу с пяната, а всички казват, че трябва да се пръскало отдолу нагоре. Пълни глупости. Пръскаш отгоре надолу, за да стече. Трябва обаче е хубаво да си затвориш шиби даха, да знаеш. Иначе всичко и не е лошо и да затвориш прозорците през това време. Иначе просто ако същата е вътре, мога без проблеми да я напръскаш. Да я къпеш. И нея. Фичо, кое е нещо, което винаги си искал да притежаваш? Да притежавам? Да. Забавление. Щастието и забавлението са на първо място в моя живот. А нещо физическо? И много пари. Защото парите, както ти казах, са само хартийки за щастие. А това е най-важното в живота. Да си щастлив. Ти си минал и през тях всъщност. Значи ти си бил в музикални клипове, модел, видял си лъскавата страна на света, ако мога така да се изразя. Чай, че виж какво става. Аз си говоря, нещо ти се кефиш като дете. Амче, на 36 си, бе, какво правиш така? Не, на 36 съм всичко, ама нали викаш манекенки и то гледай какво става. Почва какво става бял. Заигра се, да, да, да. Как се промени живота ти от тогава до сега? Значи, моя живот е доста шарен. Моят живот е доста шарен и абсолютно се случват нещата е така постоянно. Да. Слушай, виж как е стена бяла. Браво.
Колко 50 кони има ли това? Е, толкова 49 коня е на газ. Да, да. Е, така се случва в живота. Да, виж? Бе, брат. Винаги. Да, бе, аз се почувствах супер излишен. Какво сега? Ще мацам ли? Нема, ще бършиш, айде. Давай, виж. Айде малко експлоатация на влогърски труд. Да, защото си модел, лекичко. Натискай, натискай. А, така. Ти през това време ми кажи за мечтата си. Има ли някоя мечта, която още не си постигнал? Има много мечти. Много е важно човек да мечтае. Най-важното е, когато имаш мечта, постигаш я и продължаваш нова и снова и снова и така неко живот. Има ли нещо, с което се гордееш? С кое се гордея? Гордея се с това, че мога да карам хората да се смеят, да се лензат и да им е кеф. Това е по-яко от това да ги караш да се хиват, няма. Еми ти затова си в YouTube, бе, брат. И затова да, имаш... Е, колко сабскрайбъра имаш? Много. Не знам. Хиляди. Те хиляди. То е ясно. 300 хиляди на аудитория. Така винаги обичам да кажа, малко над средна телевизия. Защото тя телевизия трябва, че... Да, и след 10 години ще още по-ш... Не, тя надолу. Там ще я затворят, какви 10 години. Последният въпрос е много лиричен. Това е от мой YouTube потребител, голям поет, явно. Кое е според теб, може ли да наречеш едно нещо, което да бъде като най-горчиво лекарство и най-сладка отрова? Ей, това му отрепа. Между другото имам петица по литература и по български, но смятам, че това са за мен колите и моторите и жените. Къде и моторите сега, значи три общо. То едно и също. Няма ли да се ревнуват нещата? Няма да се ревнуват. Значи и жената, и колата, хем са и сладки, хем са и горчиви. Хем ти късат нервите, въпреки че в едно видео бях казал там, че жената гаджета не остави, ревах, обаче говчето не ме остави и не ми мръзнаха краката. Това беше. Има един много специален бонус въпрос, който идва в последния момент. Не, бонус въпрос. Бонус въпрос. Да, братовчет ли си на Златка Райкова? Не съм братовчет на Златка Райкова. Значи това, което сме виждали, то е само не роднинска любов, така ли? Не, там момичето всичко беше ожилила пчеличка, а иначе принципно я болеше крачето. Но Златка аз много и се кефа, тя е много готино момиче и много им се кефа на сегашната любов. Те наистина са, въобще не се шегувам, много се кефа, защото си намери половинката. Дамата с Благой са супер яка двойка. Много са яки, наистина. Да, нека да. Си паснах с тя, преди това си търсеше нейната половинка и се намерих. Аз им се кефа. Аз не съм очаквал да завършим с точно тази тема нашата среща. Еми, към любов, към любов, любов към колите, любов към любов тя. Чао, гледайте Чефо, аре чао, че си имаме работа, има да се работа. Да довършим. Румба, ти би ли искал бричка да ти купи кола? Би ли му се доверил? В интересна истината, да. Личи си, че си разбира доста добре от нещата човека. Той буквално погледна ей така през прозореца на колата ти и каза абсолютно всичко какво има. Климатици, не знам си какво... Е, то е ясно, че човека... има климатик, като го видиш. Климатроник. Факт е наистина, че човека ми направи абсолютен психопрофил, само като ми видя колата. Независимо от това, хора, ако видеото ви е харесало, цъкнете един сабскрайб за YouTube канала Чефо, един сабскрайб за канала на Румен, който е също един млад български контент креатор. Следващия път понеделник в 5 часа гостът ми бъде моята екранна половинка. Не беше лапсус. Екранна половинка Илиан Илиев от сериала Следвай ме. Той не ми е половинка в живота, държа да така подчертая, ма гледай какви интереси хора събираме, а? От бричката, та Присилян Илиев, та до българското Барби. В интерес на истината нямаме един с един еднакъв, всичките са доста различни и доста добре сме ги подбрали, да. Много яко. Ай сега толкова с нас, аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Пу!